Знам, че каса да внимавам не било нормално. И ще полутея, може би е щупен, а може би му харесва да бъде грешна, да вижда нея. В моите очи е съвършен, а и той твърди, че ме обича. Но ако казва, че е с мен заради мен, защо насън тогава ме нарича? Тогава ме нарича.